И здравейте хора, вие пак сте с мен, с Валентина. Гледахте ли видеото как играя Brawl Stars? Част 1, аз ще кажа и част 2. И сега се връщаме към Фрефире. Ето хора, както гледате, вече почнахме да играеме. Ако искате още такива видеа, може едно да направите. Да се абонирате за моя канал, да харесате това видео и най-важно да пишете долу в коментарите. Да убием лайк бутона. Както знаете, трябва да го бием. Тъй като не ни дава да играем Фрефире, нещо лайква нашата игра и ще играем Roblox. И ето почваме, че играем. Какво стана бе? Как така ми байква играта бе? Не хора. Това не, това не е сериозно. Ръцете го. Ох, ръцете горе, който още може. Аз не направих парота. Ето готово, вече натискаме тука. Ето готово. Чакаме да се зареди. Както знаете, в днешното видео ще играем Roblox. Ако искате още едно видео от мен, както игра Stumble Guys, само искам едно условие. Да харесате видеото, да се абонирате и да пишете долу в коментарите и ще направя още едно видео как игра Roblox. Аз греших се Stumble Guys. Ама вие ако искате, това не зависи от мен. То сега не зарежда, но както виждам, гасме това. И сега ще стане ли? Ще стане ли? И не стана. Що не става бе, човек? И аз не знам. Всичко точно. Хора, ако мислите, че съм момче, аз не съм момче. Аз направих това Roblox, защото брат ми обича да играе Roblox. Той е на 6 годинки и за това в моя телефон сега му пусках момче. Разбирате. Аз не играя много често Roblox, ама ето за вас. Ама топа не иска да зареди бе. Чакайте, ще излезна и ще влезна пак. Много ясно, на 11 съм. Осем, който може. Ръцете горе, още който може. Вие знаете ли тази песен? Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, даба, даба, мачи, кучи, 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 бум, бум, бум. Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, даба, даба, маки, куки, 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 бум. Ми не дава хора, съжалявам. Май сега ще направим видеото за Stumble Guys. Ето, изберете коя игра да играя от моя телефон, защото има много игри. Ето, влизаме Stumble Guys. Не се притеснявайте, тук ще го пусне.
класиране на Олимпийски игри. Ако това се случи, ще си го татуирам на ръката. Оставил съм си дори място, къде да бъде. Спирай тук да го чувам. Просто така. И това е. Ето, почваме да играеме. Играеме така. Да, ще видим какво ще ни се падне. Ще ни се падне. Не бе, брат. Стига. Само тия диаманти ни се падат. Виж какво става, бе, брат. Виж какво става. Леле. Какво да имаме? Нямаме, бе, брат, ама... Той е пълно, бе. Той ми вика, на ти го върти, тази го върти ми. Какво да правим? Какво да намерим? Звезди! Ето хора, виждате ли, взимам звезди. Взимаш ли? Ето след малко ще почнем да играем. И това е всичко, което знам. Леле, колко много взехме, бе, човек. То се напълни. Това е Стевчо. Това съм аз. И почваме. Ето.